Това започваме и втората част на нашето предаване, приятели на бокса. Първият рунд предстои между Стефан Иванов и Еммануил Багоев. Стефан Иванов, представител на Лъвовете, срещу съперника си от Вълците, Еммануил Багоев. С сините гащета Еммануил Багоев, с червените Стефан Иванов. В ринга отново Джулия Ботева като съдя. Очертава се един много интересен матч. Стефан Иванов несъмнено е по-опитният от двамата. Той е с участие на световни и на европейски първенство. Не успя да се класира за европейското по-напред в своето класиране, но участва, взе виза за световното първенство също тази година, където достигна до третия кръг, ако не се лъжа. Стефан Иванов тръгна отново в атака. Той е представител на Левски София. Там е започнал още като юноша. Впрочем, за първи път е влязъл в залата в квартал Христо Ботев, благодарение на своя треньор Тодор Занданов, по-късно преминал в ръцете на Юрий Славчев, един от успешните треньори на България, който, за съжаление, не е вече между нас. А пък съперникът му е Еммануил Багоев. Него го тренира Борислав Абаджиев в клубът на Кубрат Пулев в квартал Лозенец, София. Всъщност и двамата са софианци. Добре се познават. По-високият от двамата е Еммануил Багоев, но по-опитния. Отново същата история, която видяхме и в предишния матч между Пламен Петков и Благой Найденов. Благой Найденов по-опитния от двамата, а тук пък Стефан Иванов. Той самият е европейски шампион за юноши 2008 година, ако не се лъжа, в Пловдив. Извоюва своя златен медал на първенството на Стария континент. Добре, контрира сега Стефан с десен прав в главата и повтори атаката си, и този път не е така успешна. Твърде много е разтворил своите крака Еммануил Багоев. Би трябвало Борислав Бояджиев, вероятно, също осъзнава това, че тези твърде много разтворени крака означават, че не си така подвижен, не си така маневрен в своите действия. Добра контра сега. И финта след това. Чудесна атака отново на Стефан. За сега не успява да достигне от своя съперник. Стефан все още не е усетил точната дистанция, за да може да нанася удари. Още повече, че в първо началото на матча, едва сега завърши първия рунд, и второ в центъра на ринга, където и двамата по-голяма свобода имат на действие, на движение. И Еммануил Багоев се оказа прекалено маневрен за очакванията на Стефан Иванов, който се надяваше бързо да достигне до своя съперник. Независимо от всичко това, ако се оценява
движението. Мисля си, че Стефан Иванов е по-добрия от двамата в първи рунд, макар че много лек е превесът между двамата. В първия ред на залата, пред ринга, са почетните места, в които съвсем с чувствено уважение са настанени ветераните на българския бокс, за които стана дума още в началото, че те дълги години чакаха най-сетне да се завърнат именно този вид състезание, когато отборите са изправени един срещу друг, когато несъмнено има повече интрига. Много далече стои Емануил Богоев, не може да го стига Стефан Иванов със своите удари. И трябва да кажа, да отдадем дължимото на Емануил Богоев, който се изтегля много добре назад. Той е един от най-добрите български юноши в тази категория до 56 кг с медали от почти всяко едно национално състезание, в което той е участвал. Ако повече държи, отколкото трябва, но също може да се каже и за Стефан Иванов. Даже да, очаквах Джулия Ботев да направи забележка именно поради държането, което е типично и за двамата поне за сега. Ето сега в момента и Стефан Иванов прикрепил ръцете на съперника си близо до своето тяло, закопчал ги там, с други думи. Ето, далеч по-разумно действие сега на Стефан Иванов, с предностоящата ръка обърква своя съперник, посягайки, закривайки своите намерения. Да стане толкова лесно. Не виждам Емануил Богоев, който иначе има много добра защита, обаче в нападение поне за сега не прави нищо по-съществено, което да накара съдиите да се колебаят на кого да дадат и втория рунд. Поне за сега е така, има със сигурност още поне една минута до края на втория рунд. Иска да направи нещо и от по-средната дистанция, по-близката дистанция. Стефан Иванов с финти горе към главата и след това посяга с малко по-сериозен удар долу в тялото. Но двамата поне за сега предпочитат, изглежда, клинча. Напомня им Джулия Ботева, че трябва да слушат командите на рефера. А най-вече тя искаше да ги прекъсне поради тези клинчове, в които изпадат и двамата, когато се приближат. Да го финтира повече. Всъщност това и прави Стефан Иванов. Това му показва и Михаил Таков в ъгъла, че трябва да скъсява с финтови движения, с така скрити стъпки до съперника, за да може да го стигне. Но това му е трудно. Много пъргав е със своите крака Емануил Богоев за сега. Просто спазва дистанцията, която на него му е най-удобна. И ето, че Борислав Бояджиев изглежда има така сериозни трудности да внуши на своя състезател какво трябва да прави, за да спечели матча в края на краищата, защото ако продължи още 3 минути в този стил, в който е бил до сега, официално предупреждение и на двамата за държане, вероятно, иначе не мога да си обясна.
То с други думи нищо не означава, защото и на единия, и на другия се отнема по една точка, което е напълно условно. Ето това, на което Стефчо Иванов беше голем майстор още в своите юношески години. Това движение с краката, особено в страни. Ударил го, изглежда в лакета, заболя лакета, да, левия лакет на Стефан Иванов. Не мога да обясня точно какви бяха тези действия на Джулия Ботове, съжалявам. Може би още едно официално предупреждение, ето че Стефан Иванов прави опит да обърне гарда, но това няма да продължи дълго, той си е свикнал в неговата бойна стойка. Много неудобен е Еманел Богоев. Виждам, че на все още не може да намери точна дистанция, за да нанесе малко по-плътен удар Стефан Иванов, а самия негов съперник с тези свои предвижвания иска да изпревари Стефан Иванов, за да нанесе той самият удар, но това рядко му се отдава. Двамата държане, изглежда, че това е забележката, която прави в момента Джулия Ботова, реферът в ринга, и едно официално предупреждение наистина заслужават и двамата, тъй като не може да се каже кой е по-голямия нарушител от тях. Добре се пази, с плътно затворил своя гард Емануил, и това създава проблеми на Стефан Иванов. Още едно така недобре преценено движение на Стефан Иванов. Не усети той на точната дистанция, пресегна се по-точно с десен прав в главата. Още един път. Държи го. Вече определено Еманел Богоев повече, отколкото това прави Стефан Иванов. Ето едно чудесно изпреварване сега на боксера с червените гащета. Директно, и този път не, че ударът попадна отново точно, но беше при всички случаи така от много неудобна дистанция отстрани. Стефан Иванов мисля си, че спечели този матч. На това мнение вероятно и неговия треньор Мишо Таков в ъгъла. Гордост на квартала е Стефан Иванов, когато стана европейски шампион преди доста години, мисля, че 8 или 9 вече, тогава и самия, не само квартала, ми и кметът на района направи специален празник с него. И аз имах удоволствието да участвам в този празник, дори и да направя един доста продължителен филм, който все още се подвизава в YouTube. Следващия матч ще бъде в категория до 60 кг, по-горната категория, в която ще видим представителя на лувовете Михил Куртев срещу този на вълците Елиян Димитров. Елиян Димитров също е един много опитен състезател, вече от дълго време в националния отбор, а рефер в ринга, т.е. третия човек там, който трябва да ръководи матча, е Нешо Симеонов. Се насочи към червения ъгъл Михил Куртев. Ъгъл.
бургазлията е Илиан Димитров, неговия баща също един биш национал в категория до 54 кг. Е, Илиан е пораснал малко повече, изглеждаш с 6 кг по-тежък, когато се състезаваше баща му, разбира се. Представителя на Сливен и треньорът е от Сливен, Капралов и Жал Арате в ъгъла на Илиан Димитров. Доста самонадеяно тръгва в атака. Виждам на Михил Куртев. Той чувства, че може да се наложи над своя съперник, само ако е малко по-агресивен. Иначе няма начин. Просто Илиан Димитров е по-опитния и по-техничния от двамата. Но да видим всъщност дали така ще стане. Добре си изтегли сега. Илиан притиска го. Михил Куртев. И го спря Илиан много добре с десен прав в главата и направи една чудесна серия с два апърката и две крошета в главата на своя съперник. Спря го сега много точно Илиан. Илиан финтира своя съперник, пристъпвайки напред, но не посявайки. Изглежда, че просто иска да го предизвика, за да може да го тренира, да го контрира по-добре, прощавайте. Това е начинът, по който той извоюва повечето свои победи, благодарение най-вече за своето добро чувство за кога трябва да разгъне своята ръка, за да контрира. И сега го направи с едно късо дясно круше, в крайна краща да той достигна до брадата на Куртев. Отново една чудесна атака на буксера от Сливен. Стига го. Да, наистина Елиан никога не се отличавал с много силни, така резки, однокаутиращи удари. Той разчита повече на това, че може технично да натиграва своите съперници. Почти винаги, впрочем, го прави. Но честно да ви кажа, аз никога не си спомням случай, в който Илиан Димитров да е повалял своя съперник в нокдаун дори. Понякога и природата е различна и избирателна в това какви дарове да даде на човека. И ако по отношение на боксовата интелигентност Илиан Димитров изцяло превъзхожда своя съперник, по отношение на резкостта на ударите, на експлозивността, несъмнено Михаил Куртев го превъзхожда. Боксовата интелигентност винаги е била по-важния фактор за изхода на матча от силата на удара. Вероятно и в този матч ще бъде така, но нека не избързваме. Странно защо и треньорът на всички национални гарнитури е в ъгъла на Михаил Куртев. Той би трябвало да бъде неутрален и да стои на страна и само да дава оценка
на боксерите от гледна точка на тяхната подготовка, от гледна точка на това доколкото тяхната техника и тактика е била решителна. Но тук явно има някакви по-близки отношения между Капранов и Михаил Таков. Именно затова се е притекал на помощ Михаил Таков. Чухте сега и гласа на неговия тренер, който казва, че не само да се придвижва напред и назад, ами трябва и да удря. И това е всъщност най-същественото. Това е което носи и победата в бокса. Ето, отново добра работа с предностоящата ръка, с лявата ръка на Илиан. Илиан, който малко по-резък е в своите удари сега той. И вероятно Куртев е решил, че с своите по-тежки удари може да обърне мача в своя полза и затова хвърля и толкова много енергия. Ето как отново изпревари своя съперник Илиан. Ударът му десния прав не беше достатъчно точен, така че да респектира, да спре Куртев. Двоен лев прав в главата на Илиан. Илиан с добра игра с крака държи своя съперник на дистанция. Десен прав ляво от круше, без и двата удара да са попаднали на място, но въпреки това те малко или много карат съперника да бъде по-предпазлив в своите действия. Продължава да го натиска. Илиан е свикнал да върви назад и да удря. Едно много силно ляво круше сега на Илиан. И сега Куртев го прегърна. Илиан с добра атака, сменил етажите с десен прав долу в тялото. След това и неговото ляво круше. И тук е принуден обаче да се защитава, и то пасивно, това което рядко може да се види при Илиан. Той предпочита активната защита, а именно да изпреварва своите съперници с удари, особено с десен прав в главата. Още една чудесна атака на Илиан, на лев десен в главата и двата удари точно на място. Чувства се вече известно превъзходство на Илиан, който сигурно е и по-добре трениран от двамата, защото доста свеж изглежда все още. Ето как той си служи с своя контрадесен прав. Видяхме го още един път, разгъна своята дясна ръка, за да контрира Куртев. И втория рунд безпечелен от Илиан Димитров. Нека да чуем, ако можем, разбира се, какво всъщност му казват тези двама треньори на сливенският боксер. Предстои да видим третия рунд, приятели на бокса, и последния рунд в матча в категория до 60 кг, който е вторият в срещата Лъвовете срещу Вълците. Втората част на нашето предаване. Да напомня на зрителите, че финалът или третия кръг на Националната боксова лига ще бъде на 24 ноември в зала Диана в Ямбул. Прави чест на ямбулии, че са приели домакинството на това толкова интересно състезание. Всъщност аз си мисля, че това е едно събитие, за което всеки един град трябва да се бори, за да вземе домакинството, тъй като това си е едно обществено мероприятие и кметовете могат да имат само полза от него, ще си го запишат в своя плюс и могат да разчитат на тези избиратели, които обичат бокса. Ей, повали го на земята, много силно круше беше това или апъркът. Да, намери го точно. Ето това е едно
изпълнение чудесно на ляв апъркът от Илиан Димитров и така завърши матча с победител с нокаут на Илиан Димитров. Просто така не успяхме да го видим, тъй като двамата бяха много близо един до друг. Намери го точно в момент, когато се беше открил долу в черния дроп. Бориго все още не е успял да преодолее болката Михаил Куртев. Жалко наистина, защото този матч прочиташе доста равностойно до този момент. И първи и втори рунд бяха спечелени от Илиан Димитров, но така превесът не беше много голям, разликата между двамата не беше много голяма, така че аз предполагам, че дори Михаил Куртев няма да може да събере сили да стане и да отиде до рефера, за да бъде обявен и с негово присъствие официалния победител. А, все пак намери сили у себе си да пристъпи. И това е една болка, всеки, който е изпитвал, знае за какво става дума. Болка, при която се прекъсва всъщност всякаква функция на вегетативната нервна система, макар и за един миг, но достатъчно, че да не си в състояние да реагираш адекватно. Трябва много, много силна воля да имаш, за да можеш въпреки тази болка да преодолееш и да станеш и да си справиш на краката си. Описвам го това, защото и аз самия съм го изпитвал, но не съм бил в нокаут, слава Богу, в моята кратка и интензивна боксова кариера. Още един матч ще видим. Разбира се, категорията ще бъде по-висока, до 69 кг, в който Николай Коев ще представя лъвовете, а Павлин Спасов – вълците. А във ъгъла ще бъде отново Иван Попов от Бургас. Във ъгъла на Николай Коев, Алексей Василев, стара лисица вече в бокса, дългогодишен национален състезател в категория средна, а по-късно и като треньор с много силни изяви, особено при юношите. Това са рутинните указания, които дава всеки един рефер преди да започне матча, че трябва да слушат неговите команди, че не трябва да има удари под пояса или така съвсем очевидно държане. Павлин Спасов с сините гащета и неговия съперник от лъвовете Николай Коев. Николай Коев по-опитни от двамата с повече мачове. Добра комбинация, завършила с лев апъркът в тялото на Николай Коев.
Много посегна, сякаш да удари Николай Коев, но видя, че неговия съперник е твърде далеч от него и няма смисъл да тръгне в атака. Малко или много той бил виснал при една такава атака, когато неговия съперник е далече и има риск да бъде контриран. Не го направи обаче, свалил ръцете си долу. Да, когато е далече от съперника, той може да си позволи това. Едва ли има някакъв риск, че ще бъде застигнат, тъй, още повече, че и той се движи чудесно със своите крака. Сега опита се да контрира съперника си. Всъщност и удара му достигна точно до главата на Павлин Спасов, но не беше вече така достатъчно силен. Той беше в завършека на движението, след като беше разгълнал вече изцяло своята ръка, други думи. Памата твърде близо сега един до друг. Достигна го с десен прав Николай Коев. Но отново в този първи рунд сега не се случва нищо съществено. Няма толкова драма, колкото в предишните матчове, които гледахме. Този до сега ми се очертава като най-спокойния и реферът, даже Иван Попов, няма много работа в него. Предполагам, че в следващия рунд нещата ще се засилят, що се отнася до силата и интензивността на действието, тъй като първия рунд мина. Предполагам, че 10 точки ще получи Николай Коев, не защото е нанесъл много силни удари, но просто бяха повече като бройка. Да има по-чисти удари, към това ги призовава реферът с този свой жест, посочвайки длантана, своята ръка, т.е. да няма удари с отворената част на ръкавиците. Начина, по който обаче се навежда Николай Коев, може да бъде много опасен за съперника със своята глава. Той не го прави често, просто защото е далеч от своя съперник, но той може да го достига, най-вече благодарение на по-дългите си ръце, докато Павлин Спасов трябва да търси начин и да скъсява дистанцията. Ето, отдалече какво се получава. Просто вижда го това Николай Коев, много бързо се измества в страни и назад, така че да избегна ударите. Тук в центъра на ринга не е мястото, където Павлин Спасов трябва да си позволява рискове да отива в атака. Просто неговия съперник много бързо се изтегля назад, направи го още един път, видяхме го съвсем ясно. Отпуснат в своите движения, видимо така добър боксьор, без да има някакви задръжки, без да се притеснява от това, че все пак това е един официален матч, по-скоро като на спаринг, поне сега действа Николай Коев. Посяга отново, не, няма да стане толкова лесно. И той самият понякога хвърля
удари във въздуха, а това, което прави сега в момента, е един даже зловреден навик от далечна дистанция да прави усилия, да финтира своя съперник. Затова трябва да бъде малко по-близо, за да има ефект това негово движение. Иначе е само едно движение за успокоение, по-скоро за негово лично успокоение. Добре, се оттегля отново назад Коев. Нека да видим отново. Сега го стигна добре, но не беше достатъчно точен с своя десен прав в главата. Иначе много навреме реагира, леко изтегляйки се назад, но въпреки това с удари напред. Ето сега обратния гард, който иска да ни покаже Николай Коев, че добре го владее. Не стана нужда обаче да демонстрира нещо повече от това, тъй като този момент прозвуча и гонга. Предстои ни да видим и третия рунд, който ще, вероятно ще протече пак по същия начин. Темпото, което подава Николай Коев, предразполага към този монотонен начин на боксиране. Не че това е лошо, не че се опитвам каквото и да критикувам този начин на игра, тази тактика. Просто Николай Коев предпочита да играе с малко по-малко риск, с добро придвижване на краката и далеч от съперника, в което няма нищо лошо, стига да му вдигнат ръката накрая. Имахме много такива боксери в България, които играеха по този начин от дистанция, дори и изтъкнати наши боксери, олимпийски и световни шампиони, като Петър Лесов, като Ивайло Маринов, които слизаха от ринга без дори да бъдат докоснати. Едва ли са имали някаква дръскотина по лицето след тежки мачове, които са играли, даже и след тежки турнири, като например Олимпиадата в Сул, която беше и върхът в кариерата на Ивайло Маринов. Иска да накара съперника си да дойде близо до него, за да може да го контрира, да посегне поне. Ето още един път с обратния гард, чака го да го контрира с ляв прав в главата или поне дясно круше, а по-скоро дясно круше, мисля, че беше подготвил за него Коев. Още една чудесна финта. Да се върна отново на матча Багатурове и Ханове, който бе спечелен от Багатурите с 3 на 2 матча, което означава, че те всъщност се класират и имат повече точки за финала на професионалната боксова лига, националната боксова лига, впрочем, поставяйте за тази грешка, но този начин на провеждане на мачовете без фанелка, без каски, ме кара именно да правя и тази грешка, възприемайки, че това са мачове твърде близко и така си приличат с професионалните. Несъмнено, такъв е пътя, ако продължи тази национална боксова лига. Аз не се съмнявам, че ще продължи, защото просто така го иска обществото, така го иска публиката. Ще видим все по-интересни и, разбира се, по-напрегнати матчове, ако те станат по 5 рунда, както имам съмнение, че ще стане в края на краищата, така от допитвания до влиятелни хора в федерацията, които споделят моето мнение, че 5 рундови мачове ще означават и повече драма, тъй като
при петрундовите мачове от голямо значение е и разпределението на силите, издържливостта, подготовката, а и търсенето на бързата развръзка, т.е. нокаутите. Така завърши този матч. Виждате и че самия Николай Коев се прибира в своя гъл отново, сякаш до сега не е изиграл три тежки боксови рунда, а е бил на разходка в парка. Допитва се и водещият до главния съдия, за да съобщи в края на краищата кой е победител в матча. Да, състезателят, представител на Лъвовете Николай Колев, спечели този матч, при това с 3-0 гласа. Нека да споменем и как са видяли този матч съдиите около ринга. Ивелин Иванов 30-27, Джулия Ботева 30-27, Нешо Симеонов 30-27. Ето един матч, в който и тримата съдии са единодушни в своето решение, демонстрация на стила и най-вече радост озарява лицето на неговия треньор Алексей Василев.